Добре, това всъщност е основата. За да разберете как мислят богатите хора, защо богатите хора всъщност са толкова богати и могат да си правят каквото си искат, аз сега ще ви начертая една много бърза графика, много лесна за разбиране. Това не е нещо, което аз съм седнала и съм го измислила изведнъж или ми се е спуснало отгоре. Това е нещо, което най-вероятно сте виждали друг път, но искам да го покажа за тези от вас, които наистина все още го няма този начин на мислене, не са попадали на подобни видеа и за тях би било доста полезно да видят тази информация, обяснена по този начин. Всъщност, ето, черта е една графика, която всъщност показва по хикс и по Y, всъщност показва как се развива нашия живот. Тоест, да кажем, ако тук в самото начало сме ние, започваме, нали, да градим кариера, да печелим някакви пари, обикновено в повечето случаи, нали, с напредването на живота, ние печелим все повече и все повече. Ставаме все по-големи професионалисти, имаме все по-добра заплата или изграждаме различни проекти, бизнеси и от това печелим повече пари. И тя не всеки път е така линейна графиката. Не всеки път върви нагоре, но да кажем, че в общият случай върви нагоре. Тоест, ние тук, след като сме завършили училище, на 19-20 годишна възраст сме печелили определена сума пари, вече на 35-45 печелиме съвсем други пари. Това, тази крива, тази права, показва всъщност нашият финансов прогрес от момента на завършване до, да кажем, сегашен момент. И какво се случва всъщност? Всъщност това, което се случва е, че много хора, нали, окей, супер, те почват да печелят повече парички, съответно техният стандарт на живот също се увеличава с времето. Хората си казват, окей, добре, аз сега печеля повече, сега ще, съответно, колкото се увеличава моят стандарт на живот, толкова и ще как така, толкова и по-хубав начин на живота ще живея, ще карам по-скъпа кола, ще живея в по-скъпа къща, ще пратя децата си в по-хубаво училище да учат. И всъщност техният буфер е ето това тук, което се получава. Това са им свободните пари. Защото просто те вече имат, колкото повече пари изкарвате, толкова по-скъп начин на живот водите, съответно по-висок стандарт имате и толкова по-малко пари имате за инвестиции. Т.е. толкова по-малко пари имате, които да вложите да работят за вас, а не вие да работите за парите. Това означава всъщност, най-просто казано, ние тук на това ниво наричаме хората роби. Надявам се никой от вас да не се обиди, но това е самата истина. Просто много малък буфер, в който хората имат възможност да оперират със своите пари свободно, тъй като те искат да имат много висок стандарт начин на живот, особено в България. Е много важно дали си облечен с тениска Баленсяга, както дадох малко по-рано примера с една сервитьорка, или се обличаш от кварталният магазин, където никой не го знае, съответно. Повечето хора в България ще предпочитат Баленсягата, защото ние винаги искаме да докажем, че сме толкова европейци, колкото и западноевропейците. Обаче това е грешен начин на мислене. Веднага ви обяснявам защо. Защото в крайна сметка никой от нас не иска да е роб, нали така? Ние искаме да живеем добре, но в крайна сметка, ако може да работим по-малко, още по-добре. Кой не иска да работи по-малко? И всъщност къде се корени разковничето? Разковничето се корени ето тук. Нормално е с времето вашите възможности да растат. Т.е. вие да печелите още и още и още. Но тук тънкият момент е, че вашият стандарт на живот. Чакайте, че нещо си обърках. Вашият стандарт на живот не трябва да се увеличава толкова много. Тоест, вие е хубаво да си покриете основните разходи, хубаво е да живеете на хубаво място, естествено, така прилично, да карате една прилична кола, но в никакъв случай не трябва да харчите всички средства, които вие изкарвате. Ако първата крива показва средствата, които вие изкарвате, т.е. първата права, то със сигурност втората не трябва да колерира толкова силно с първата, тъй като вие автоматично ставате роби. Това пространство тук, ето това тук, цялото пространство, е вашата свобода. Да видя дали ще успея така да го напиша. Сво... Пиша с мишката малко грозно, ще му прощавате. Свобода. Добре.